кажи ми, преди малко каза за тя и той, как попадна ти в, кастинг ли? Браво, бе, човек! Всичко е с кастинг. Което ми кажеш, всяко нещо до сега е било с кастинг. Лиджи, кастинг. Ами... Как разбра за това? Сега имах някакви филма, които ме поканиха. Иначе всичко е с кастинг. Даже за... За мисия Лондон си спомням, че ходих до театъра да си облека един костюм специален. Бях, викам, а понеже мен много ми харесва книгата Мисия Лондон. И викам, много искам да играя това. И отидох, обляках се с един костюм от театъра, че нямах костюм. Един балтон, това, бях се подготвил нещо, бях се вчесал, баба и така отидох на кастинг. Кажи ми за театъра, като влиза комедия. В бити. Това може би не е ли първия, поправи ме, първия комедиен сериал? Първия, мисля, че е Клиника на третия етаж. А, може. Е, какво може, даже си е точно това. Да, само че това е друг формат. Но... Комедиен сериал си двата, само че едното е ситком, да. Ситуационна комедия, другото си е комедиен сериал. Добре, като казваш, че въпреки това, нали, някой ти е казал, ей, ти сега ще отиваш в телевизията, ми мани ми па и не само в телевизията, ми па и комедия, което пък... Още толкова, нали, носи критиките си, търпи критиките си от театралната гилдия. И ти отиваш да играеш в телевизията, в телевизора и комедия. В телевизора. В телевизора и комедия, човек. Еми да, какво беше забавно. Мен ми харесваше и сценария ми харесваше. Имаше малко трудности с адаптацията на сценария. Никога няма забравяхме една сцена, в която трябваше да... Която беше готина, между другото. Да, леле и на Силви, на героинята на Стефания, починала и цяла серия около погребението. Пак се връщаме на погребението. Да, една жена, такава епизодична роля, възрастна женица, трябва да я сложим в един ковчег да легне, така като се разрева милата. Али! И тогава за първи път стана някаква зверска патърдия. И не го снимахме това. Душата си го е представила. Аз трябваше да и крада пръстена от ковчега, от ръката, някакви такива работи. Брутално така, това е хумор, който е той е канадски сериал, по принцип. Да. И там вероятно върви, ама при нас нямаше да... Ето тя жената не е могла да легне в ковчега, за какво говориш? Ужас, тя се разрева, не искам да лягам, беше ужас, направо. И не го засне. Някакви други глупости снимахме. Това е... Това е велик сериал, човек, защото аз тогава за пръв път чух такъв израз мъж към жена си викат мил. Това, примерно, аз съм от Враца, не там е много по-солов. Еми, ние го измислихме, то беше някакво... Не сега всички какво. Си казват мил, човек. Всеки, който срещна, и сме примерно двата с жените някак, вика на жена си мил. Оттам ли тръгвата? Защото за мен е да. Не знам, може би, гледай как съм си излагал. Ужас. Халтурка. Халтурка, да. Халтурка. Откъде идва това мило? Откъде идва този израз? Не знам, така го решихме. Имаше по-голяма смешка. Имаше един реквизитор, как се каже, не знам. И той един ден имаме да снимаме нещо. Ама точно почва сериал. Да. Един от първите снимачи ни. И той до при мен и вика, абе, Юлия, ето взял съм такова круасан 7 days. Вика, да. Круасан съм взел, че не намерих милинка. Стоил, имам стоилек, това е милинка, бе, батко, къде, за какво е тази милинка, бе? Да. Той ка ми по сценария има, нали, трябва да има реквизит такова. Къде има, викам, батко, милинка, че там няма милинка. Къде е тази милинка? Не е тук, бе, мило. И той си решил, че милинка. Няма милинка. Не, аз си викам милинко нещо и казвам, това вика, ето милинка тук има. Не знаеш, какво вземи го изяш това круса. Вземи си хамлица, там милинка. А добре, сам викаш ли на жената мило? Не. Да, това е много странно. Защото това остава. Мисли ли се, че верно сте двойка в обикновения живот? Не знам, имаше някакви такива виждания, но не, ние прекарахме много време заедно. То се снимаше много, но бяха мисля, че 104 серии и бая време се снимаше. И доста време, даже в една от сериите се роди дъщеря. Ма не от Стефания. Това ли е момента, в който се почувства известен? Тогава ли разбра изобщо, че почва да те разпознат? Е, да, нормално. Нали, преди малко ти казах, една маймуна, като покажеш по телевизията 10 пъти. Е, стига се. Тук не, така си е нормално. За мен не важи това, за тебе, за маймуната. Важи за показването, но не и за маймуната. Познават. Тук на колко години си? Ми, на 31-2 сигурно. Някъде там.
Е, това значи на 28 века ще започне много бързо, човек. Това е доста бързо развитие. Ами да. Ти си, не, даже си тъмън завършил. Не отричам, че имах късмет голям. Така положил съм доста усилия, разбира се, не ги омаловажавам, но имах много голям късмет. Това не е нещо, което трябва да се крие. Ти тъп ли си? Един президент под четвърт и първа дама с болни амбиции. Каква е ползата, ако кралицата не дойде?